Близко един до друг. Ганчев, бутай смело, бутай, да, бутай. Гледай! Един е! Пате! Паси за спол! Паси за спол! Пате, пас спиме! Пак спиме! Аре, прибирай! Заберете се! Браво! Марти! Ате! Ганчев, пусти се! Ганчев! Браво! Саве, трябваш при Славе! Завърви по-пъле. Айде още, бързо пламени! Още! Ганчев, трябва да стигне на деско тази топка, Ганчев! Дай Патев! Славе, 21 номер! Имаш, да! Слизай, Марти, слизай, Бретел! Пусти се, един се пуска! Ганчев, пусти се! Ганчев, нещо тя смел! Браво! Наско! Вътре, трябва да намерим свободния! Попе! Наско, излези, бе! Дръж позиция, Попе! Тасев! Кога се прибираш толкова назад? Ау. Не нападат. Хората, позициите! Да. Ай. Още по-напред, Зала. Още по-напред, чом нема никой спред. Още по-напред. Презирай се на храна! Още. Там падне ли? Имаше да мислите. Още малко се отворете. Така. Тонка по-назад, Тонка! Деско по-назад! Хората! Браво! Кой се? Тасе, друга страна. Свърли толкова да там беше ставре плама на бутак. Кала! Кала! Там не се бие, там на кафана. Имаше 40 метра до вратара. Един пред него, един зад него. Един пред него, един зад него, Иване. Нападателя! Добре! Внимаваме задна града! Нападателя! Аре, ред се горе, ред се. Тук са организирани, аре, Чочи! Аре, бе, механа, служи, играй с Чочи. Дай! Ай, се вземе! Браво! Имай бързо! Марко! Настасев го изпусна! Настасев го изпусна! Идеална! Добре, така!
Сега на линията, колко. На линията. Па! Препо. Браво! Изгребо! Тонка, наступай! Деско! Айде сега го разберем, имаш ситуация! Аре бе, са се фаре бе, Ставричи, по-отвориме! Ей, Патев, но сте събрали бе! Дай! Ебре, види слава, само така елементарни топки я бъркате. Види слава! Бързай! Там, излез, Стойко, айде навътре, Тони! Стойко и напред, Стойко, виж. Ай, Навътре и напред, Стойко, напред. Да. Види слава! Опрай тази първо до кофе, бе! Сега събира вече в линията. Ако е толкова напред, няма нужда да си точно в линията. Може малко по-напред държиш. Ай, през скалата, бе! Ние разпахме! Отвори си, Иванец. Дай тонка, стъпи! Дай сам, ти сам. Те една скочна. Бесал! Обръщай! Чакай, спокойно, Механас, чакай, дръпни назад. Ето, отпред, бе, Велиславе! Ето го, Марти. Пак ако трябва. Лошо му даваш, Марти. Бързо изпадне. Патев! Хората! Стойко навътре! Излизай! Излизай! Тонка, калата е свободен, Тонка! Отвори се, Марков! Ей! Срещай, Папе, срещай! Давай, Тричи, излизай! Излизай всички! Излизай! Тонка, няма да се прибираш, Тонка! Идеална! Само, че в терена, ако мога един мач да удари, няма да излезе, да пас. Тома, Марти! Като Наско, иди превъртите там, Наско, Кимовски, без бега там си оттам. представете, води! То при тебе, Наско, бутуто от него тебе, 18 номера! Събери точно навътре сега, навътре, не сме обладяни. Лице! Дай, бе! Bueno, точно! Добре! Той чаря, бе, топката се движи, бутайте напред, навътре и напред, Стойко, по-напред всички. Патев, ай, сещи се малко, е! Гледай, веднага, Ставрев, гледай! Въздуха, вземи от въздуха! Ставрев, вземи от въздуха! Колко ти поставяш главата да си я спиеш? Айде бързо, Дуканче, близо! Пас! Спокойно! Девет пред позиция, девет изкорна да се Между защитниците и капове. Там трябва да си говорите, Велислава, това да си ги препредавате. Механа, гледай! Опа! Дай, да се! Гледай! Дай! Патев! Дай си крила тук, бе! Тома! Гледай това нещо! Да, ела! Добре! Трети, Галчев, трети! Спокойно! Бре, какво е това в първа, бе? Този десничар, да знаеш, Иване. Този десничар, нищо, аре. Това, повече съм мисля, Тичи! Давай нарежди бързо.
Марти, ела малко на тука, бе, човек. Тома, ела на тука, Чоче, ела те на тука. Пази я! Айде ми се! Няма да стане, човек. Дай напред. Гледаме. Отзад гледам втора града, айде. Малко по-назад си. По-напред само! Абе, излизай! Кача, право! Ляво! Без фал. Топка, спокойно. Браво, точно. Слушай ти, точно. Дай, Попе, ти! Бе, как ти застанеш преди зад него, той ти е чисто там, бе! Марко, събира да мога да преодолея! И там! Излизай, Кава! Пуско го! Кава! Не ми казвай, не бяхме А, ти си 5 метра, бе, не то за тебе! 3 метра си зад линията всеки път. Коче, напред и навътре, знаеш какво? Ел това. Да, е това. Трябва спиш! Става висока преса! Толкова те по 2 метра си измъкваш, толкова ни трябва! Тома, Марти, Трябва да заспали хора! разбирате ли как бият? Разбирате ли? А не сериозно! Като играете на Всеки другата път, страна, всеко почване на матча едно същите. През човек или не го играете, гледайте. Сега си най-свеж! Ветерана, разбрали? Трябваше да дойдат от мъжете! Трябваше да дойдат на мъжете лекарите! Какво стана? Няма доктор. Заедно, близо! Попе, близо, Стричков! Отивай, Попе, давай, отивай! Отивай! Не скивай, отивай! Давай, играй! Марти, напред бутия ти да даде! Още! Ганчев, на другата страна, Марти, бути напред да мога да вземеш! Браво, Тома! Браво! Добре, момчета, нарежда гледаме топката! Попе, биеш! Триче, ако е вратар. Да, Триче, ти, давай, може. Може, давай, Тонка. Дългата. Ти си точно. Браво. Точна, бързо. Браво. Гачев! Пак Ганчев. На другата страна отиде. Точно, малко по-бързо. На другата страна, Ганчев. Бързи две! Остра! Пак Ганчев, ако трябва. Не бързай, търпеливо. Точно навътре. Не назад, навътре просто. Навътре към топката, навътре. Ръцете, да. Идва. Исто, точно изкарай. Не, хората, Марти! Браво, Тома! Кой се показа? Чане, подкрепа. Иди, Добре, организирай се. Виж калата имаш, Навътре, леко навътре, давай. Близко до сам.
Останалото. Ще трябва да изпуска. Се удари въдрото, ама че не мина. Гледай, малко по-напред. Дарай, Дълсо! Ганчев, стой си в средата, Ганчев! Там би! Добре, Самка, земя играй! Тука, по-напред. Биго, Тонка, биго! Тонка! Панте, дреми, Панте! Хората, Марте, е позицията! Добре, Тома. Панте! Знам, кой ще другата врата му дължи. Ние трябва да вкараме гол, ти не искаш да вкараме гол. Какво ти е? Влади! 2 минута. Дай вода. Ловек, на квек. Доктор няма да. Не продължавате без мен. Няма как да остане. 100%. Какво те боли? А на Митревски 2, нали? А зозата какво каза? Че няма кой да дойде. Мъжете са там. Няма да дойде. Мъжете. Алекс Анари. Аз ти казах, какво не каза, няма да дойде. Мъжете не иска да дойде. Какво кажеш? Аз нямам, за мен аз нямам никаква вина тук. Аз не съм организатор. А? Стръгва си, това е сега. Ако иска да свира, аз не мога да го задължа да свира. Аз не съм. А вие имате ли претенции? Да? Вие без доктор продължавате? Продължаваме, стане нещо. А що да направя? Аз не мога да рискувам здравето. Не мога да... Много ли си изкама? Можете единия доктор да дойде. Има зозата, на кой да звъни? Какво ви като? Дай да говоря с него. Това е аматьорска работа. Аз зоза виновен. Не ти.